Здравейте! В това кратко видео от Green Heroes ви показваме какво се случи през допълнителния ден от работата ни по обекта в Надежда. Днес отново започваме с пазаруване на необходимите материали. Цел за денят ни е да изградим здрава и надежна връзка, която да замени съществуващата проблемна тръба. Тя отвежда отпадните води от допълнително мокро помещение в апартамент на първия етаж, през едно от общите помещения в мазето и към канализацията. Работата започна с отстраняване на старата тоалетна чиния, демонтаж на казанчето от стената, къртене и отстраняване на старите тръби. За съжаление, тази част я нямаме заснета, тъй като нямаме възможността постоянно да наместваме статива и камерата. За сметка на това пък се опитахме да заснемем настоящото видео от два различни ъгъла, за да придобиете по-ясна представа за случващото се. Сега работата включва основно действия като многократно мерене, рязане и налагане на всички отделни части, докато не съвпаднат перфектно всички ъгли и чупки. Друго, което забравих да спомена, но вие виждате, е мивката. Нейният маркуч също бе отстранен от нас, тъй като трябваше да изкъртим стената, за да положим новата тръба. Крайният резултат са мивка и тоалетна, отведени в обща тръба към мазето. След като вече тръбите са наместени и фиксирани както желаем, преминаваме към заливането. Забъркваме смес от равни количества цимент и пясък, с която да залеем и запълним мястото около тръбите. Целим да създадем здрава и устойчива основа, върху която в последствие ще монтираме новата тоалетна чиния. Последната задача за днес е да залепим всички компоненти от тръбата за студена вода и да я фиксираме за стената. Това става посредством паялник, чрез който се нагряват двата края на тръбите до разтапяне, след което се притискат заедно в желаната позиция. Благодарим ви, че гледахте и днешното ни видео. Ако ви е харесало, харесайте го и вие. Очаквайте продължение.